Здравейте! Имате таванско помещение, но нямате балкон. Затова ние имаме решение от Roof Company. Можем да ви предложим нашия тавански прозорец балкон. Сега ще ви покажа покривния прозорец, как да го трансформираме на балкон. Отваряме горната ос, дръжката се намира в долната част. Отваряме по този начин и за да стане балкон избутваме тази част. И вече имаме готов балкон. Тук има предпазни парапети. На покривния балкон могат да се добавят шторички, ако е много светло, така се плъзгат. А пък, ако искате да ползвате покривния прозорец за проветрение, сега ще ви покажа как той се отваря на средна ос. Затваряме долното крило. И тук има един бутон, който сменя осите на прозореца. Натискаме го, затваряме един път. И след това той вече е отворен на средна ос и може да се ползва само за проветрение.